следващите минути. Култов спортист очи в очи със своя портрет. Стефка Костадинова срещу Стефка Костадинова. Първата ни дама в олимпийския спорт показа, че е и изтънчен ценител на изкуството. Изложбата на дизайнера Искра Георгиева, която също така сътвори пръстена на Григор Димитров за Мария Шарапова, представя на големи плата, освен Гришо, също и Ивет Лалова, Кобрат Пулев и Димитър Бербатов. 5 портрета може да видите в София до края на май. Аз бях много изненадана, защото това е едва ли не целият ми живот и не само спортен. Първото нещо, което ме впечатли, е тази снимка. Това е 6 месеца след като родих моя син. Това е 95-та година. Станах световна шампионка в Гьотеборг. Тук олимпийската титла, уникално чакано състезание. Това е скока, това е скока, това е скока. Тази снимка ми е 87 година, след като поставих световния си рекорд в Рим. Бях на едно интервю, аз си бях забравила. Искра, благодаря. Тук сме в Пекин, 2008 година, по време на Олимпиадата с принц Алберт. Тук е Христо Стоичков. Всичко много истинско. Медала Атланта 96-та, сълзите в очите. Една лента от моя живот. Една лента от моя живот. Има и черно-бели, който е супер добре. Много емоция, много адреналин. Коментари от други хора, които са много позитивни. Слава Богу. Благодаря. Все пак явно, че съм успяла като спортистка да световния рекорд 2.09. Явно съм успяла като спортистка да дам мъничко самочувствие в българския дом. Тук пише, тя е свръхчовек. Какво значи за теб това? Не съм свръхчовек. Това много ме задължава. Аз съм един нормален човек, успял в своята област и достигнал недостижимите 2 метра и 9 сантиметра. Свръхчовеци няма, според мен. И най-дългоочакваният ми медал от Олимпиада, тъй като аз нямах такъв медал, са Олимпийските игри в Атланта. Това е световният рекорд също. Как оценяваш различните снимки? Тези, когато си гримирана с направена коса и бижута, и тези, когато си в спортния екип? Това са два коренно различни полюса. Тази е много хубава също. Тази е уникална. Тази мисля, че беше когато Левски Спартак, клуб Левски Спартак празнуваше 100 години. Това беше миналата година на Васил Левски снимката. Тук съм спортистката, шампионката, а на другите снимки, на които съм с грим, вече съм жената. Така че аз съм много щастлива, че аз съм една от 5-мата, който е тук, и че Искра ми е избрала мен при толкова голяма плеяда от големи шампиони, големи личности, така че наистина уникално. Какво обединява според те 5 портрета? Първо, че всичките са много известни личности. В България няма човек, който, когато му покажеш тази картина, тази, да не познае кой е на картината. Най-силните личности спортни, според мене, най-актуалните. Според мен, аз се радвам, че съм една от тях. Колко нескромно звучи. Видя ли сама си прави комплименти? Не е така. Майка ми, като го гледа, ще ми се скара, че си правя комплименти, да. На фона на тези 5 портрета, никой от вас не е бил замесен в допинг скандали. Ти на фона на поредния допинг скандал, какво ще коментираш? В момента още не е завършило разследването. Говорим за Федерацията по вдигане на тежести. Така че мисля, тъй като съм доста позитивен човек и вярвам в истината,
имаме минимален шанс да бъдат уневинени нашите спортисти, тъй като, доколкото чувам, вече има доказателства, че препарата, добавките, които са взимали, са били замърсени. Ако наистина това се докаже, че са замърсени добавките, от тук вече думата има Международната федерация по вдигане на тежести, която ще определи даден вид наказание и след това евентуално ВАДА. И много се надявам, ако нещата завършат с добър край за българския спорт и за българските щанги, до година да имаме на Олимпиадата в Рио де Жанейро отбор по вдигане на тежести мъже и жени, така че наистина си към палци и дано истината да възтържествува. Къде ще си сложиш картината? Разбрахме, Искра ще ви ги подари. Картината ще бъде на много видно място в моята къща, или пък не. Всъщност първо ще се оставя в Олимпийския комитет. Първо ще се оставя в Олимпийския комитет, тъй като така се гордея с нея много. Как много приятели идват там, много спортисти. Се надявам някой ден и те да имат шанса да бъде изрисуван техния спортен и житейски път в такова красиво нещо. И после вече в къщи ще се я занеса, да. Чувството на вдъхновение, благодарност и гордост, което ни носят тези спортисти, е достатъчно вдъхновение, не само за мен, а за цяла България. И смятам, че тези образи трябва да бъдат запечатани в изкуството. Избрах тях просто защото исках всеки един спорт да има лице и образ. Естествено, те са много повече. Това е само първа част, надявам се скоро да има и втора. Картините се видяха Стефка, Кубрат и Григор. Реагираха наистина естествено и много емоционално, което показва, че подкрепят моят труд и това е най-голямото признание за мен. Не знам дали съвпадение, просто това, че изложбата е май месец. Трима от тях са родени. Кубрат Полев е роден на моята дата на 4 май, Григор на 16 май, Ивет на 18, Стефка на 25 март, Барбатов на 30 януари. Няколко месеца работих върху тях, знам много неща за тях, рождените им дати, всичките им постижения. Чувствам ги близки и съм горда за това.